Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Blessed Love Card Readings. Благодаря ви за доверието, което ми оказвате и вниманието, което ми оказвате, като споделяте времето да изгледате видеята в канала. Днес съм решила да ви изненадам с една доста интересна тема. Хората много често се чудят какво ги свързва с човекът, към който са привлечени. Какво имам предвид? Много силно сте привлечени към някой и независимо от това какво се случва между вас, съответно сривовете и възходите в отношенията, вие сте толкова силно привлечени към този човек, че не може да се откъснете. И се чудите какво всъщност ме свързва с този човек. Днес ще разгледаме именно тази тема, какво е посланието и какви са уроците, информацията, която трябва да получите за отношенията си с този човек, защо те се случват, защо вие не може да разберете тази химия между вас, интензитета и защо всичко е толкова силно. Това е темата на днешния ридинг. Ще имаме три избора, които след малко ще ви представя. Искам да ви кажа, че имам свободни позиции. Аз много активно се комуникирам с всички, които следят Facebook страницата. Има линк към нея под всяко видео. Facebook страницата е начин за мен да комуникирам с вас интерактивно, за да може да обменяме идеи. Съответно, там правя анкети, каква искате да е следващата тема, давам нова информация, неща, които са интересни според мен и се опитвам да направя някаква интеракция с вас, за да може да си общуваме, комуникираме и съответно да развиваме канала по най-добрия възможен начин, така че да ви бъде полезен. Затова, ако желаете, може да харесате Facebook страницата, дори да не я харесате, просто я последвайте, защото знам, че доста хора се притесняват поради тематиката, на която гледат, гледаме любов и така нататък, се притеснява да коментират и да лайкват, за да не ги види който не трябва. Така че, дори да не е лайкната страницата, може просто да я проследите. Това няма да индикира на другите потребители във Facebook, че вие харесвате тази страница. И като я проследите с бутона за проследяване, ще може да виждате какво поствам, как комуникирам с вас и да се включвате като участие. Това е един друг вариант, така да се каже, за който се притеснява да харесва и коментира страничката, поради това, че някой може да го види и да бъде изтълкувана по някакъв начин. Знаете, всеки си има своите съответно съображения. Но за мен единственият начин да контактувам с вас е във Facebook страницата, затова ако искате наистина нашия контакт да се задълбочава, така че аз да ви бъда максимално полезна в видеята тук, трябва да намерим някакъв баланс, за да може да си комуникираме. За личен рейдинг, знаете, може да ми пишете в месенджер на личната страница или на имейл blesslove@abv.bg. Това беше, което искам да ви кажа. Искам да задълбочим комуникацията си, така че да мога да ви бъда максимално полезна тук в YouTube с видеята, които правя и четенията на енергията, които правя. Отново напомням, че видеята с избор са видеа с четене на общата енергия. От тях трябва да си вземете това, което усещате с сърцето си и което ви резонира и кореспондира. Имате вътрешно усещане, че е точно за вас. Като цяло, има хора, които казват, аз се притеснявам от изхода, който излезна при избор номер еди кой си. Аз казвам, това не е задължително да се случи на теб. Това повтаряме четене на общата енергия. Вземете си каквото ви резонира. В случай, че желаете да бъде разгледана лично вашата енергия, лично вашата ситуация, доверете ми се за личен рийдинг. Аз, както съм ви казала, във Facebook може да намерите информация за отзиви от лични ридинги, за отзиви от общите ридинги, хора, които ми пишат, приятели, които ми пишат и съм им много благодарна за обратната връзка, която получавам там. Днес ще имаме три избора. Темата, която съм избрала, надявам се да бъде атрактивна и интересна за вас, защото наистина има много хора, които са с разни кармични връзки, съдбовни връзки, съответно пламък, близнак, twin flame, soulmate и така нататък и се чудят какво всъщност ме свързва с този човек, защо толкова силна връзка имам с него, че дори когато са в крах отношенията не мога да си тръгна. Днес съм приготвила три избора. Първият избор е дърво. Вторият избор е номер 4 в розово. И третият избор е рози.
имате възможност да си изберете един от трите избора и пред вас сега ще направим и съответно самия спред на картите. Ще започнем с дървото. Избора дърво. Не съм планирала как точно ще проведем съответно комуникацията в това четене и ще се доверя просто както винаги на интуицията си, за да може да направим най-доброто четене на енергията, което ни се предлага на този етап, за да прочетем посланията на Вселената. Започвам с енергия на отношенията. Какво ви свързва с този човек? Няма значение от пола, дори до някаква степен може да гледате и за някой, който не ви е любовен интерес, а просто е примерно близък, познат, приятел и така нататък. Аз нямам представа дали ще излезе нещо за любов, сега ще разберем. Така че нека ридинга не се приема само като за любов. Нека видим за избор номер едно. Съответно, какво е посланието и каква е енергията на тези отношения в този живот. Нека разберем сега за дървото. Продължаваме с малко уточняващи карти. Нека да разберем за избора дърво. Какво ви свързва с този човек в този живот? Защо сте се срещнали? Каква е вашата мисия заедно? Нека да разберем за избор номер едно дървото. Дървото. Много интересни карти се падат. Първата ни карта е Nine of Pentacles, която в цикълът на живота в тези карти е доста интересна, защото забележете сега малко, ще ви разкажа повече за това, което се вижда на картата. Имаме нещо като змия, но също време прилича и на гущер, което е обградило този човек, който, забележете, има крила. Но той не отлита, а стои на земята и прави нещо мандала културата съм виждала как правят от нещо като прах, който е цветен, съответно фигури и мандали. Ето виждаме тук тази фигура на жена, която твори, прави нещо, работи върху нещо и съответно змията или това животинче, което е, я защитава, за да може да свърши тази работа. И отстрани имаме много костенурки, които са като очи. Това, което идва като послание при нас, е, че вашият партньор, човекът, за когото питате, пак казва, може да не е любовен интерес, може да е някой, който ви е много близък приятел или приятелка, ви защитава в този живот, мисията му е да ви защитава, докато вие творите и правите нещо. Забележете, вие може да отлетите във всеки един момент, но сякаш крилата ви не са напълно, виждате, все едно има ципче, сякаш не са напълно разтворени, сякаш вие имате труд, който трябва да свършите посредством тази жена твори нещо, за да може това ципче да се отвори и вие да получите вашите криле, с които да отлетите и един вид както пеперутката се разтваря от пашкула и става пеперутка. Не, извинявайте, първо беше ларва и после става пеперуда. По този начин, сякаш вие още не сте готови, имате работа да свършите по себе си, по своето развитие и тогава вашият човек, за когото питате, неговата мисия е да ви пази, докато вие се развиете до там, че да станете самостоятелни. Другото, което е интересно, е, че в случая имаме тук тези костенурки са като очички. Това са сякаш много други хора, много други влияния, които влияят в живота. И този човек се опитва да ви предпази, за да можете вие да се развиете по най-правилния начин. Ако, например, питате за родител, това е все едно родителската роля. Ако това е някой ваш любовен интерес, това е човекът, който ще ви защитава. И нещо много важно, той може би ще ви даде
Един път ще ви защитава, но и втори път може много да ви нарани, защото ще ви даде такива уроци в живота, които да ви накарат да разтворите крилете си. Това е много интересно послание, защото най-често хората, които ни нараняват, са и хората, които ни дават най-така важните уроци, за да може ние да озреем и да пораснем. И тогава, когато излезем от този кръг, с който са ни обградили, в случая този човек ви пази или ви дава уроци, тогава тези други хора, които излизат тук като едни очички, в случая костенурки, да не могат по никакъв начин да ви влияят. Тоест, това е човекът, който на вас под една или друга форма ще ви даде увереност в живота, да продължите напред по възможно най-добрия начин, да разтворите крилете си. Това е вашият приятел, който ще ви даде най-ценните уроци, те може да дойдат и чрез болка. Доста често това се случва чрез болка. Следващата карта, която ни пояснява ситуацията, е Two of Swords, което е човекът, който е на кръстопът. Човекът, който има да взима решения, но не знае как точно да ги вземе. За мен е индикация, че човекът, с който имате отношение, за който питате, ви създава някакво усещане, което е на... как се казва, думичката ми избяга, на раздвоеност. Да, усещане на раздвоеност. Тоест, в един момент той може да е вашият приятел, който ви защитава, но в другия момент може да е човекът, който ви наранява, за да може вие да пораснете. Така че в избор номер едно дървото със сигурност имаме тип кармична връзка, която е с индикация на раздвоеност, дилеми. Хем ви защитава човека, хем в същото време ви наранява и всичкото това е, за да свършите вие вашата вътрешна работа, за да може да озреете, за да можете да завършите. Забележете, тук имаме кръг, за да може да завършите изцяло вашето развитие в този земен живот или на този етап на живота си и да може да отлетите с вашите криле. И също така имаме индикация за костенурчици, което е мъдростта, за да може вие да изградите вашата вътрешна мъдрост. Това е индикацията и това е посланието, това е връзката ви с този човек, за когото питате в момента при избора на дървото. И ще поясним сега с още една карта. Да видим какво ще е допълнителното послание, което ще получим. За момента аз, така както го усещам, една кармична връзка, в която имаме много крайност, плюс и минус. И вие се лашкате буквално между плюса на този човек и минуса, между това, което ви дава и това, което ви взема, между отношението, което ви показва в един момент, ви изстрелва в облаците, в следващия момент може буквално да ви зарови под земята. Много динамични отношения, но това са отношения, за да бъде изградена мъдростта във вас, за да продължите като пеперуда, за да ви се отворят крилата. И сега, нека енергията да ни даде още едно послание допълнително, за да... Ето, имаме картата на силата в обърната позиция. На 100% мога да кажа, че вие чрез този човек ще намерите силата си. Вие в момента не сте в силата си. Това означава, че, например, не сте достатъчно уверени като персона, не сте развили нещо в себе си, което е изключително важно. Например, това може да бъде търпение, може да бъде толерантност, може да бъде увереност в това, че вие вярвате в себе си, може да бъде любовта към самите вас. Този човек хем ви защитава, хем ви наранява с цел да може вие да си вземете уроците и да разтворите крилата си, защото в момента вие не се усещате в силата си или дори да сте в силата си, има още какво да разгърнете. Това ни го подчертава картата на силата в обърната позиция. Затова сте и в дилема, защото този човек, както казахме, хем ви изстрелва в облаците, хем буквално ви закопава под земята. Но това е всичко, за да може вие да си вземете уроците и да обърнете позицията на силата и да влезете в силата си. Това е едно прекрасно послание. Вероятно има болка в тези отношения, но знайте, че това е за ваше добро, защото
След години, когато се обърнете назад, ще погледнете и ще кажете: ако не бяха тези уроци, аз никога нямаше да съм там, където съм сега. Затова с благодарност приемете, дори понякога болката трябва с благодарност да се приема, защото тя ни кара да разтворим крилете си и да влезем в силата си. Продължаваме с следващата позиция. Номер 4. Това е втора позиция, но интуитивно днес избрах това да е четворка. Ако ви кореспондира четворката под каквато и да е форма или просто ви привлича цвета, който е лилаво-розов, това е вашият избор. Така, нека да видим избор номер 2, обозначен днес с цифричката 4. Какво е посланието от енергията? Какво този човек, за когото питате, ще направи във вашия живот? Какъв е урокът? Какво е неговата мисия? Защо сте се срещнали? Нека енергията да ни каже сега. Защо сте се срещнали с този човек и каква е мисията? Още една карта, с която да поясним. Каква е мисията ви заедно с този човек и по-конкретно каква е мисията му относно вас? Тоест, вие какво трябва да си вземете от тези отношения? Защото вие ще си вземете едно, той ще си вземе друго. Какво е предназначила съдбата вие да си вземете от тези отношения? Нека разберем сега. Тук имам порив за две карти, взимам си ги и двете. Така, започваме с Seven of Swords. Seven of Swords означава, че тези отношения, основната идея относно вие защо сте в тези отношения с този човек, какво трябва да си вземете като урок, това е битката. Представете си, виждаме тук една по-голяма фигура, едно по-голямо същество, което се бие с едно по-малко същество. Но този големият човек е вашият човек, за когото питате. Той има меч. Вие сте ето това пиленце тук, което все още не се е научило да се бори. Дори не си е взел меч и се опитва с крилата си да се пребори с меча. Също вие сте много по-мънички като размер и трудно може да устоите на голямо същество, което има меч. Това е отново послание, подобно на първото. Тук вие трябва да водите битки, за да пораснете. Битки, за да може да не си мислите, че с криле ще успеете в живота срещу ножовете. Трябва да озреете. Този човек идва в живота ви, за да ви научи да се биете, да се браните и да се борите. Под всякаква форма да се отстоявате. Тук основното послание е да се научите да се отстоявате, да си отстоявате мнението, да си отстоявате правата, да отстоявате себе си като човешко същество и като човек в едно общество. Тоест, ако вие сте по-срамежливи, ако вие сте по-наивни, този човек идва в живота ви, за да ви научи да се браните, да се биете и да се борите срещу всичко. Той идва за вас като ваш учител. И основното послание тук на енергията е да ви научи да не бъдете наивни, да ви изкара от това състояние, да ви научи да побеждавате в живота и да ви научи да сте уверени, че вие може да победите. Това е основното послание, което ни носи енергията за връзката ви с този човек. Вие след тази връзка ще можете да отстоите себе си, ще можете да кажете мнението си, ще можете да защитите позицията си и ще бъдете отстояващи и ще може да се преборите с всички. Той ще ви научи на това, но въпросът е по какъв начин ще ви научи. Имаме светът в обърната позиция. Това означава, че вие с този човек в момента сте в един незавършен цикъл. Когато светът е в права позиция, означава, между другото, тази карта съм ви казвала, че изглежда и като око, като божествена намеса, като кармична намеса, а и космоса в
а съответно византийското таро, е и последната карта номер 21, светът в стандартното таро. В обърната позиция означава, че вие още не сте си взели уроците с този човек и има още какво да научите от него, защото все още се това малко златно пиленце, което не може да отстоява себе си. И той е дошъл тук, за да ви научи как да отстоявате себе си. И когато научите уроците си, той ще си тръгне, защото цикълът ще приключи. На всяка цена имайте предвид, че най-вероятно това не е вашия партньор, ако става въпрос за любов, с който ще останете. Защото с него имате да си отработите нещо, да ви научи да сте силни, отстояващи се, и той най-вероятно ще си тръгне. Казвам, това е прочит на общата енергия, не е задължително да се отнася за вас. Ако желаете да разберете повече, може да направите личен ридинг, да се провери енергията и бъдещето ви с този човек. Следващата карта е Page of Swords. Page of Swords е картата на съобщенията. Page of Swords е младият човек, човек на по-млада възраст. Най-вероятно, или вие сте по-младият човек, или той един от вас. Има разлика в годините, с една дума. Идеята е такава, че тук, освен уроците, които ще си вземете, този човек ще ви научи как да се изразявате буквално. Значи, забележете енергията, и в двете енергии ни излизат мечовете. Мечове в главната енергия между вас и мечове в изходящата енергия. Което означава, че тук със сигурност той трябва да ви научи, освен да се отстоявате в живота, и да се изразявате, защото това е месенджера, това е човекът, който праща съобщения. Чрез него вие ще получите съобщения от Вселената, които съобщения ще ви бъдат и ще ви служат цял живот напред, защото те ще бъдат мъдрост, която ви е необходима, за да можете да започнете новият цикъл от живота си след намесата на този човек. Много интересно послание, абсолютно. Вероятно, вие сте човек, който не може да се отстоява на този етап и ви предстои дългият път към уроците как да отстоявате себе си. Сега ще изтеглим една последна карта от енергията, която да ни даде завършеност на ситуацията за избор номер 2, което е четворката в днешния тридинг. Ето, имаме картата. Умереност, отново голям аркан. Погледнете, тук имаме един ангел, който налива от чаша в чаша. Съвсем бавно и внимателно. Умереността е търпението. Какво означава това, че вашият приятел, любовен интерес или за който си проверявате енергията, ще ви научи, освен да се отстоявате, ще ви научи на търпение. Това означава, веднага ви казвам, ако някой ще ви учи на търпение, това означава, че ще ви играе по нервите и със сигурност ще ви кара да бъдете в ситуации, които са супер дискомфортни, и ситуации, които да ви изкарват от зоната ви на комфорт, за да се научите на умереност, за да се научите на търпение и да намерите баланса в живота си, в характера си и в изразяването си. Абсолютно и категорично тук става въпрос да си научите урока за търпението и баланса в живота, вътре в себе си, как да имплементирате това, везната, представете си една везна, как да уравновесявате везната си. Хем да отстоите себе си пред обществото, хем да уравновесите везната вътре в себе си на емоциите. Този човек ще ви научи на това. От сега ви казвам, този урок няма да е лесен, защото след като имаме търпение и умереност и той ще ви учи на това или ви учи в момента, това означава, че ще ви лази по нервите по такъв начин, по който никой друг не ви е лазил, и ще ви кара винаги да сте извън зоната си на комфорт. Например, ако става въпрос за любовна връзка, вие чакате да ви се обади, той не ви се обажда. Вие си уговаряте среща или нещо, той не е точен. Абсолютно такива неща, които винаги ще бъдат отлагани във времето, за да се научите, дейте да му кажете на този човек: ало, аз тук не съм, за да те чакам примерно половин час повече. Или аз съм отделила от времето си, съответно ти уважавай моето време. Разбирате ли? Вторият на мисли да се отстоите, вързал ви те некия, директно казвате: аз не съм тук, за да те чакам. Аз съм тук, защото имам отговорност към това, което съм дала като обещание да съм тук, но след като ти не си тук, среща друга няма да има. Например, ви казвам, естествено без агресия, аз в момента нещо се превъзбудих. Както и да е, въпросът е да си отстоявате позициите, мнението, да хората да ви уважават, защото този човек ще ви изкара от зоната ви на комфорт. И вие трябва да научите другите да ви уважават,
чрез, съответно виждате златното пиленце, чрез грация, както е то грациозно, но твърда позиция с меч в ръка. Супер, много готин ридинг за позиция номер 2, четворката. Така, чувствайте се предупредени, ще имате много предизвикателства. Продължаваме с избор номер 3, розите. Така, да видим общата енергия. И въпросът, какви са уроците, които трябва да вземете от човека, за когото питате, на какви уроци той ще ви научи, защо сте се срещнали, какво ще се случва от тук нататък или какво вече се случва. Нека да разберем сега за избор номер 3, розата. Нещо не го усетих този път, чакайте още един път. Някога, когато ги цепи, просто усещам, че не е както трябва нещо. Нека да видим за избор номер 3. Така. Добре. Много, между другото, мечово излизат днеска, което някак си кореспондира на темата точно за уроците. Уроците винаги са свързани с някакъв конфликт. Аз не съм чула някой да си е взел урок от нещо добро. Дори ние да видим нещо добро, което се случва около нас, ние го взимаме като пример, но то не е урок. То е някакъв пример за доброта и за благородство, но не е урок за нас като ей, виж, това е нещо много важно, което ще запомня за винаги. Тези неща за винаги, винаги стават по трудния начин, за съжаление. Така, нека да видим за избор номер 3, розата. Какви са уроците и посланията, които енергията ни праща за човека, за когото вие питате в момента? Какво трябва да научите от тях? Пак казвам, няма значение любовен интерес, приятел, някой просто близък човек. Вау! Тук имаме болка. Много болка. Направо от сега ще се изтегля. Оп, тя падна. Картата. Така. Започваме с Five of Swords, което е картата на битката. Five of Swords. И това, както виждате, е отказ от битка. Една оса, може би оса, която има 5 меча и се отказва от битка. Просто е, виждате, мечовете са надолу, тя отказва да се бори. Следващата ни карта, която я подчертава, е Ten of Swords, картата на предателството и болката. Тези две карти ни говорят, че този човек, с който вие имате отношение и за когото питате, неговият урок ще бъде как вие да преодолявате болката, как вие да преодолявате предателството в живота, как вие да се възстановите след много-много тежка енергия. Това в стандартното таро, ако си спомняте, има една карта, която един човек с забити 10 ножа в гърба, който е тотално свършил. Тук карта е малко по-различна, но виждаме, че има много хора срещу един, които са забили ножовете в гърба му. Това означава, че този човек под една или друга форма ще ви накара да се почувствате предадени, ще ви накара да почувствате безсилие и това, че не може да продължите тази битка. Независимо за какво е битката, за всеки ще бъде различна. Битка да се осъществят някакви отношения, битка да отстоите себе си. Няма значение. Въпросът е, че този човек ще ви накара да се почувствате наистина предадени, опустошени и не можещи да продължите напред. Защото енергията е, че вие се отказвате от тази битка, отказвате се от него, отказвате се от това предателство. Но основното послание е, че той чрез предателство, за съжаление тежка енергия, надявам се по-малко да са хората, които са избрали избор номер 3, розите, но дори, вижте, моля ви се, розите, те имат будли. Дори този избор, те имат будли, както има цъфтеж на нещо хубаво, после има будли,
които ни изненадват в най-неподходящия момент и прокървяваме от тях. Ето тук имаме точно в тази карта прокървяването. Човекът, който кърви от болка, от предателството. За съжаление, не мога да индикирам, че тук ще, този урок ще бъде от лесните. Този урок ще бъде от много трудните. Но основното, което вие трябва да запомните сега, е, че този урок трябва да ви направи по-силни. Защото вие в момента не сте силни. Имате императорът в обърната позиция. Това означава, че вие не сте в силата си. Вие не знаете къде се намирате буквално. Трябва този урок да ви научи как вие да отстоявате себе си. Ето го императорът. Не знам защо, но и трите избора ни говорят за едно и също. Само, че тук в избор номер 3 е най-тежко положението, защото минава през предателството. Минава през много болка и минава през това вие да разберете, че трябва да се откажете от тази битка. Защото това не е вашата битка, защото това не е вашия човек и той е дошъл тук, за да ви предаде и предавайки ви, да ви накара да влезете в енергията на императора, на човекът, който е в силата си, който става по-силен след една битка. Това е основното послание в тази енергия. Това е урокът, който ще вземете от този човек, но той ще ви направи в позиция на императора, защото в момента вие не сте в императора. Вие сте покрусени, вие сте умалмощени, вие отказвате да продължите битката и отказвате да продължите напред с вяра в бъдещето, защото сте наранени или ще бъдете наранени. Аз за всеки ще е различно. За едни в момента ще се случва, за други ще се случи. Но основният урок тук е вие да се откажете от битките, които не са ваши. Първото. Второто, да преодолеете предателството, независимо под каква форма ще бъде то. Ще се ободете на розите, ще ви бъде забит нож в гърба, вие ще бъдете в енергията на императора в обърната позиция, т.е. безсилни, безвластни за ситуацията. Но това ще ви научи вие да бъдете император в живота напред. И тези предателства, които ще се случат, ще ви направят много по-силни, много по-мъдри и много по-категорични в бъдеще в живота. Така че не се притеснявайте, каквото и да се случи, вие ще излезете победители от тази ситуация. Вие ще се научите как да бъдете победители. Труден избор, наистина. Надявам се по-малко хора да са избрали номер 3 с розите. Но ето рози. Розите имат бодли. Изглежда красиво, но всъщност наранява. Това е енергията за розите. Благодаря ви, скъпи приятели, че бяхме заедно и в този рединг. Надявам се да ви бъде полезен. И пак казвам, това е четене на общата енергия. Ако желаете да прочетете личната си енергия с даден човек или да разгледаме личен казус, моля ви, обърнете се към мен за личен ридинг. Не дейте да изпадате в някакви депресивни състояния заради това, което в момента прочетохме като обща енергия. То ще отговаря на голяма част от хората за моментната им енергия. Но знаете, това са уроци, които ние трябва да научим, да отметнем и да продължим напред по най-добрия възможен начин. И между другото, в момента тестето как ми е поставено на кръглите карти, докато говоря за това. Това е енергията на The Lovers, любовниците. И за мен това послание, че ние чрез тези уроци, които си взимаме, вървим напред към любовта, към вселенската любов, към любовта, която ще имаме от някой друг по пътя си. Изобщо, ние намираме начин да обичаме повече чрез болката. Колкото и да е странно, научавайки се да се лекуваме от болката, ние как го правим? Ние го правим като намираме любовта и смисъла в нещо друго, за да продължим напред. Затова, приятели, ви пожелавам любов, светлина, да търсите винаги края на тунела, където ви очаква любов и светлина. Това е посланието за всички нас, The Lovers. Обичайте се, обичайте и търсете истината и светлината. Всичко в живота са уроци, просто ние трябва да преминем през тях и да оцелеем, защото там някъде след уроците ни чака голямата любов. И като любов от Вселената, и като любов в живота на физическо ниво. Благодаря ви много за вашето внимание.
Отново повтарям, че имаме възможност за личен ридинг на 24, 25 и 26 в почивните дни. Имате възможност да си запишете своя личен ридинг, защото тогава ще имам повече възможност да реагирам веднага и съответно да получите четене на вашата лична енергия. Желая ви страхотна, прекрасна вечер с любими хора. Довиждане!